Първи бел пистолети. Пушки. Обичам пушки. Пусни този бит. Bang my head against the wall. Няколко стотин проекта в Сачи и Сачи екзекютваме на ден като палачи. Но понеже на Ачи няма твърде много рими, ще избягам от словесния капан. Прости ми, но не ви се оплаквам, тук всичко е ток. След началния шок от Химък взехме си глок. Валериан и мента трябват си понякога брачи. Ето, зече върза рима на Сачи. Обаче в Сачи ме брачи не значи, че всички сме само играчи. Има такива да точат на начи и в копите им нема обратче. И хична гитача те карат да плаче моето чувство за рапче. Боли ме главата от текстните глупости, май ще си търси за хапче. И ако не загряваш броба в това брутално трапче, говоря за Сашо Чери, той е голямо педалче. Мразя те, Сашо, защо просто не умреш? Това би улеснило всички ни. Дори и майка ти иска да те блъсна трактори. Студа би, Сашик са навлиза в тоя хит. Кокач не ми харесва прическата ти, сега сме квит. Тук съм да кажа няколко неща за Сачито, но първо няколко думи за карталачито. То е вид тестено изделие, а в Сачи не се среща безделие. Навлизам с бясно копи в тая рап игра. Гаваза е пич, дори и без брада, екип чук и черешка пръскат с поредна смешка. Брифът често ни прави шах с пешка. Работата става тежка, ако той се оплеска. Правим грешка след грешка. Това наистина ли е за мен? Нямам други приятели, освен Драго. То дори не те познавам. Оставам докъсно в офиса за общото благо. Сега прехвърлям думата на друг. Имаме яка тераса, нека засадим и лук. Изчезвам от тук. Ръцете горе всички за този Сачи звук. В Сачи така се прави. Драшко сладкия баш влиза тук и не мисли да се легави. Готов е те в рими, а себе си във вагини да удави. Много съм напред дори и това да не ти се нрави. В Facebook, Twitter, LinkedIn, Tinder, пички те ме знаят. И разбира се желаят с мен да играят. Headshot за всеки, който не е от тука. Интерактив тим е точно между черешката и чука. На България 118 няма грам скука. Какво мислиш за моите копита, не ми пука. Готов съм на фара и аз да го извадя с бутушана заедно да кръстосаме шпага. Сашо няма приятели, това е факт. Изнасям се бавно аз от този трак. Копирайтерските ви текстове звучат лесно, копале смешно е. Това пиче до мен е Драго, а това са чип и Дел. 1-1-8 на първият етаж. Като влизам в офиса, все едно се прибирам в нас. Три екипа от пиченца, играчи, това е Сачи. Но от трите най-голям е кой? Къде? Интерактив, идеа и дизайни, Фейсбук календари. Каквото ни дадеш, братче, нямаме равни. Черешите в полето, чук на мен гемето. Интерактив тим, бейбе, на 3 морета, 2 океана и 7 планини. Интернета е нещо, дето нема граници. А за ТСК искам само да отбележа: споко бе, шефче, само те тествам. Имаме ли го? Малко ми е тумъч това. Играем. Не, това не е окей. Това не е окей, не. Това е супер. Бей радио! Това е скандално! Най-якото, най-рандъма, най-тъпото. 2015. Смешно е, смешно е. Един има коса на главата, другия на брадата. Сеньор Палазон, ¿dónde estás? Las grandes tetas, mi polla. И така.